С обувките се влизат, така ли? Види, види. Долу на 90%. Да, тя почти е готова. Вие гледаме дъждовната вода сте направили така да се вкарва вътре в септичната яма, което е много хубаво. Всичко, улици, дренажи, навсякъде къщата е направена с 10 см изолация, изолация на тавана, на покрива изолация. А смятали ли сте колко ще примерно евентуално, нали, каква ще е цената? Вече напълно завършена.